Здравейте, приятели, аз съм Рамен Бум. Днес, както виждате, играем Goat Simulator. Проверя на български, коза симулатор. Сигурно съм да го казвам на английски. Днеска реших да пробвам играта коза симулатор. Да, между другото се изтеглих безплатно от Google Play, не знам. Влизам си съвсем спокойно в Google Play, някой ми пише на съобщение от съобщенията. Пише някой на съобщение, не знам кой. Пише ми, искате ли да пробвате коза симулатор, безплатно, мисля да играете, нали? Не да пробвате. И аз, окей. Влизам си, нали, след няколко минути, сигурно 2-3 минути, влизам си в Google Play и виждам, че коза симулатор ми пише инсталиране. Окей, тегла си и влизам. Да, между другото хора не ги лъжа. Наистина. Да, доста интересно. Ето това сме ние една козичка. И правим глупости. Трошим коли. Бутаме неща. Събираме нови козички. Ето, новите козички. Да, преди съм играл коза симулатор, но не платена версия. Окей. Браво, козички. Супер си. Да, го спомням, с това се ближе. Ето, хванахме нещо. Само си го разнасяме, където се поискаме цака. Буф. И сега ще си играем на... Яка козичка, между другото, яка играта, може и за такова да се изтеглите за компютър от Steam с пари. Аз имам и за компютър, между другото. От Steam аз изтеглих. Този път с пари, този път тази път не знам. Помолих го, това беше за рождения годин ден, между другото. Купи ми подарък. Изнудих го, естествено. И ми купи коза симулатор. Той ми взе PlayStation като подарък. Да, имах PlayStation 3, между другото, но го щупих. Отключих! Коза! Yes! Това не е коза, Това ако е коза, аз съм трамвай. Майко. Аре, излизам! И горсата. Това жираф, бе. И помоля го, нали, купим играта от Steam. Играя си. Това стана кога? На 21 август. Играя си играта, но не мога да снимам. Не би дала, между другото, да. Купим играта, играя си почти всеки ден. Имах PlayStation 3, но не си щупи. На него имах Goat Simulator. И за малко. На него имах коза симулатор и си я закупих. Пак. От това. Пулсар, да. Пулсар си купих. Коза симулатор. Ще да кажа гоза. Коза симулатор играех малко, след това, нали, наизтрих, спрях да играя, пих си с GTA, CSGO, играех, пак спрях да играя и така, си купих, видях, че има нова версия на Goat Simulator, някаква Goat Simulator коза с зомби, купих си Goat Simulator зомби и в момента стоят децата. Да, няма по-добре. Естествено. Някакви дискове, така че не си ги подирам. Екам сега, те си помислят то се споделя това на дисковете. След GTA 5 имам всичките серии.
Ще го доста пари. 100 лева. Беше толкова. След 50 някъде там беше. След като ми закупих, казаха на Коза Симулатор как се играе. От Steam имах предвид как се играе. Мръзна ми. Това почнах телефон, защото не знах, че има телефон. Да, беше за всяко. Играх на PlayStation. Но сега вече PlayStation няма. Изхвърляне. Или една поправка, не знам. PlayStation 3 имах. Имах също GTI San Andreas, което беше една от моите пъти на игри. Да, това май беше първата игра. След това... това беше така. Значи да не се очудите, че съм пръднал. Сега ще ги обутим. Ще ги обутим Style Gold. Учу. Бати, аз се отрепа. Само ти изцепа. Майко! Коза! Само ако те фрасна. Много е трудно. Помето. Къде отиде? Аз стана. Там на богото. Майко. Бегене! Това е последна рунда. Най-яката коза. Козо! Как да излезем? Ела така си. Само да ми дойдеш. Сега искам да отключа коза. Коза искам. Отключа коза. Стига майката. Тай са. И да, хора, така. Имах и Chinatown Wars. Не, нямах Chinatown Wars. Имах микрофон Chinatown Wars. Видите Chinatown Wars. Имах Mortal Kombat. Малко. Така да играх. Не, малко, не знам. Не си спомням, поне една година играх Mortal Kombat. След това ми омръзна. Стрихи. Не съм трил, бе, what the fuck. Как да е стрилал? Не съм трил, хора. У мен си е. Не знам, ще видя, може да подарявам. Перс, какво ме гледаш? Какво ме гледаш? Е така. Ще е фана. Що не пада това, бе? Айде! Защо падаме? Аз съждам с така, като смам влезе. Искам нормал голод. Я? Haydi. Kuanete sahe. Сега се неутрон.
Кош ме гориш, бе. Аз ще съм. Абе. Yes. Good. Yes. Ето я козата. Вижте сега. Призовавам ви да летите. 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 Козите летат. Козите летат. Летат. И колко запомнях. Окей, това ще бъде всичко. Надявам се да ви хареса. Ако ви е харесало, разберете да го харесате. Да лайкнете. Да, това го казах. Вау. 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 И валете кози. Така, аре, чао, хора.